Добър вечер, уважаеми зрители. Започва 10-та по Рихтер, започва 10 минути по-късно. Съжалявам, колегите от програмния отдел на СКАТ са се опитали да разпънат времето, но времето не се разпъва, то не е еластично. Просто ужасно много събития, очевидно, въпреки че 15 декември да кажеш, че е някакъв особен ден и че кой знае какво се е случило, но събитията си текат. Сега, за да не губим повече време, падат новините, които правим обикновено, падат всякакви предварителни коментари и директно хващаме темата за рогата. А темата тази вечер, както винаги, е много важна. Те в това 10-та по Рихтер, някой ще каже все важни теми. Дявол знаем, а сигурно е така. Как да свалим правителство? Пълен курс на обучение, ще го видите как става, как се прави, със съответния нагледан материал. Всичко по реда си. Всъщност, по реда си този инструктаж, този Народен университет за сваляне на правителства, който ние с вас ще проведем тази вечер, се състои от два великолепни публицистични филма. Единият е български, другият е руски. Сега ще ги видим един след друг, а след това вие ще имате възможност да коментирате. Как в този побъркан западен свят се разрушават държави? Кой го прави? Защо го прави? Как го прави? И вътре, което е най-важното в самите държави, кой се занимава с унищожаването на държавността? Да видим. Кой предложи Пеевски? Кой? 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 Това е въпросът на въпросите. Това е базата, тезата и антитезата на публичното говорене през последните месеци. Това е алибито на протестите и тяхната спойка. Този въпрос се оказа по-важен от много други, пряко влияещи върху живота на българите. Като например високите банкови лихви, но протестите срещу тях събраха едва 30 човека през миналата година, срещу стотици хиляди в Германия и Испания. Време е да си зададем въпроса: искаме ли истинска демокрация? Искаме ли истинско развитие? Кой подменя тези теми? Кой има интерес от нестабилност? Кой? Дали това, което виждаме по телевизията, е истина или някой ни създава измислена реалност? И чии интереси обслужва? Ще се опитаме да дадем отговор на тези въпроси. Но първо трябва да изясним. Защо наричат медиите четвърта власт? Отговорът е прост и се съдържа в убеждението, че щом го дават по телевизията, значи се е случило. Албанското правителство крещи, че е невинно, а целият свят слуша. Няма никаква война. Има, давате по телевизията. Кой сте вие, ако смея да запитам? Конрад Брин. За кого работите? За хора, чето имена не искате да произнасям. Нека да видим в каква държава живеем, според българските медии. В София вече 5 месеца има протести. Хиляди хора искат оставката на правителството. Студентите окупират университетите. Полицията бие по улиците. Протестите се разрастват. Напрежението ескалира. А така ли е наистина? Протестите започнаха спонтанно, специално тези, които се случиха през юли, заради назначението на Делян Пеевски за шеф на ДАНС, и бяха спонтанни първите 2 дни, докато Пеевски не беше оттеглен от този пост. След това политически партии, които загубиха изборите или които не влязоха в парламента, видяха в това възможност да се върнат във властта по един нелегитимен начин и яхнаха протести. Оттам нататък те се развиха по сценарии. Бяхме свидетели на това, че когато протестът затихваше, сценаристите винаги измисляха повод и начин да го възстановят. Според мен протестите започнаха спонтанно, никой не може да отрече. Но после, да кажем от третия ден насам, веднага се появиха сценаристите, пиар-технолозите, авторите на големи политически сценарии. И от третия ден, буквално, можем да говорим вече не за протест, а за някаква форма на политически театър, която целеше да набие в главите на хората едва ли не някакво фундаментално, огромно народно недоволство, а всъщност
Истината беше, че това, което се случи, е просто буре в чаша вода, една телевизионна революция, която не се състоява вероятно от румънската революция от 89-та година насам. Протестите, които начинът по който възникнаха за оставката на Пеевски, мисля, че бяха спонтанни. По-късно вече може и да има сценарий. Протести, които са продължили 150 дни, задължително трябва да има някакъв сценарий и мисля, че няма смисъл да се философства на тази тема. Нямате ли усещането, че живеем във филм? Така, сега добави зад нея селото. Бяга от терористите в родното си село. Не сте далеч от истината, ако следващия разказ ви прозвучи познато. Ако сте загубили властта и си я искате обратно. Първо, назначете си опозиция, финансирана от богати олигарси и организирана от бивши военни. Така стана в държави от Латинска Америка и Далечния изток. В момента става и в България. Второ, измислете си причини за оставка. Най-добре да удрят по джоба, а дали са реални или не, няма значение. Така стана в Аржентина, Бразилия, Венецуела, а сега и в България. Трето, купете си най-влиятелните медии в страната или им извийте ръцете, за да ви се подчиняват. Така стана в Италия, Филипините и Пакистан. В момента се случва и в България. Медиите не само, че не отразяват реалността, но я преправят. Тези протести успяха единствено и само благодарение на трите големи ефирни телевизии, които включваха свои живи предавания, непрекъснато отразяваха тези протести, което пък даде кураж на протестиращите, които въпреки, че бяха доста малко, да продължат, защото те вместо на улицата влязоха в екраните на най-гледаните информационни емисии в най-гледаното време. Медиите отразиха изцяло едностранно този протест, почти не се чуваха критични гласове към него или ако се чуваха, те бяха усмивани или доста маргинализирани. Медиите просто свършиха най-дивашката роля в този процес. Искам да ви кажа една случка. Когато стана случай на 4 юли в парламента, прословутия случай с белия автобус, на мене ми се обадиха няколко души, за да ме питат какво става, тъй като подозираха едва ли не, че край парламента се разиграва битка като в ивицата Газа, с ракети, война, земя, въздух. После, когато отидох там на място, аз видях една съвсем друга ситуация. Имаше около 1000 души, които се обикаляха около парламента, никакви боища, нищо. Тогава чух единият репортер от една телевизия как предава от мястото на събитието и аз в един момент се усъмних дали аз съм на същото място, тъй като аз там, където виждах просто обикалящи хора с минерални води, то описа някакво епично бойно поле, като от фентази роман. Медиите отразяват случващото се така, както искат да го отразяват, за да разказват историите, след като 150 дни успяват да задържат интереса към протеста. Това значи, че всъщност си играят с протеста и те самите са част от протеста. Четвърто, внедрете свои хора в полицията и армията. Промийте им мозъците. Нека вярват, че като служат на вас, служат вярно на родината. Или просто ги купете. Така стана в Гърция през 60-те години. Пето, дестабилизирайте икономиката с всички възможни средства. Така стана в Хаити. Буш просто забави плащането на заделените вече $500 милиона помощ за страната. Шесто, вкарайте ваши хора в синдикатите, активните социални групи и неправителствени организации. Имате нужда и от протестиращи по улиците. Може да платите на протестиращите или да използвате служители във фирмите на вашите богати съмишленици. Седмо, режисирайте няколко опозиционни митинга, ако е възможно, организирайте побой над протестиращи и обвинете за това правителството. Това свърши добра работа на Чавес, когато направи преврата във Венецуела. Разбира се, не трябва да предупреждавате самите протестиращи. Това работи и в България. Точно както в филма "Да разлаем кучетата", тук също се измисли една реалност. Както имаше реплика в този филм, събитието не се е случило, каза един от героите, не е случило, се даваха го по телевизията, каза другия, така и в нашите протести. Имаше организиран пиар, който правеше ивенти, така наречени на пиарски език, събития, които да привлекат вниманието
медиите. Имаше подбрани лица, известни от артистичните среди, които бяха готови винаги да застанат пред камера и за да кажат нещо, няколко общи думи за морала и за красивото, доброто и вечното. Но никой от тях не постави сериозни нито политически, нито каквито и да било други искания, свързани с общността. Да разлам кучета много време би беше любим филм, защото, за съжаление, той описва истинската ситуация в света. Хората днес наистина не вярват на нещо, което не е показано по медиите. През медиите ние осъзнаваме огромна част от планетата по принцип и това натоварва медиите с особени отговорности. Но да разлам кучетата описам този ироничен сценарий, който се съществува в България. Видяхме какво се случи. Телевизионната революция се опита да създаде усещането, че цяла България е на крака, а в крайна сметка се стигна до ситуация, в която всички да разберем, че 95% от народа се чудят какви са тези идиоти, които се викат по цял ден. Има предвид политически елит, който не може да се понася. И това е нещото, което ми напомня да разлаем кучетата, само че в случая ситуацията просто се провали. Хората наистина вече изпитват масово отвращение от политиката и заради това не разбират и този протест. Няма толкова добри режисьори, колкото беше направено по случая, за да разлаем кучетата. И актьорите са пишман. 8. Вече имате жертви. Истеризирайте антиправителственото говорене през медиите, които контролирате. Бъдете крайни. Зовете към бунт, не пестете клеветите към управляващите. Вече няма теми табу. Целта е да ги принудите да се оправдават. Направете така, че някои от вашите привърженици да бъдат арестувани или да пострадат от силите за сигурност. Сега е време някой умерен да се появи и да каже: до сега не симпатизирах особено на опозицията, но след като правителството руши така брутално свободата на словото, осъзнах, че еди кой си трябва да си ходи. Можете да платите на този умерен. Те обикновено са готови да им се плаща, или да наемете добри актьори да свършат работата. Има много талантливи актьори и е хубаво това, което те правят на сцената, но когато започна да се месят в политиката, става истински кошмар, защото, за съжаление, не са по-компетентни и опитни от политиците. Аз все пак вярвам, че актьорите вложиха най-доброто от себе си в този сценарий, в този филм, но сценаристите и режисьорите наистина го провалиха напълно, тъй като те просто присолиха манджата. В смисъл, пиарките така олигавиха този протест, че човек има чувство, че изгледал няколко романтични комедии на куп и резултатът е това, което виждаме. Хората разглеждат всичко вече като един безкрайен виц, а тези улични перформанси, всичко замислено така, че да изглежда добре по медиите, в крайна сметка свършва не като продукт, не като политическо послание, а като просто поредната снимка във вестника, която абсолютно нищо не означава. И това е най-големия провал на този протест. Вместо да възкреси политиката, то уби. Не знам дали имаме Робърт Нино, но имаме български Шон Пен. Много талантливи актьори, които в политическия си избор са пълен кошмар. Шон Пен подкрепяше Кастро и покойния диктатор на Венецуела, ако се не лъжа. Уго Чавес, точно така, и се прегръщаше с него и се снимаше. В това отношение имаме доста прилики с българските актьори, които изглежда обичат повече просташкия и мутренски маниер на бившия министър-председател, отколкото мекото и интелигентно излъчване на всеки друг човек. 9. Край на меките мерки. Време е за твърда ръка. Лидерът трябва да бъде принуден сам да подаде оставка или да бъде убит, както се случи с Кадафи. След като го отстраните и ако оцелее, с всички възможни средства му затворете устата, иначе може да каже неприятни за вас истини. Дано сега това да не стане в България. 10. По нищо не трябва да личи, че имате пръст в метежа. Уверете се, че е настанал пълен хаос, преди лично да подкрепите протеста. Едва когато оставката е факт, ползвайте личните си силоваци в ролята на миротворци. Все пак, уверете се, че правителството наистина е паднало. Ще бъде тъпо да осигурите мир за хората, от които искате да се отървете. 11. Заметете следите. Когато всичко свърши, всякакви твърдения, че това е било преврат, трябва да бъдат представени като несериозна теория на конспирациите. Протестите отихнаха, те приключиха. Аз мисля, че има и позитивен резултат от тези протести,
все пак властта видя, че има хора, които са активни и могат да протестират. Смятам обаче, че вредният ефект от тези безкрайни продължаващи протести е много по-голям, тъй като протестът бе убит като форма за изразяване на гражданското общество. 12. Последно. Веднага след като прахта се слегне, изпросете си подкрепа от поне една световна сила. Иначе ви чака изолация и повторение на същия сценарий. Така по учебник се свалят правителства в банановите републики. И като казваме по учебник, не се шегуваме. Това са 12-те основни правила от книгата «Как да свалим правителството» на Ариана Хъфингтън, американски писател и политически активист, едно от движещите лица на кампанията на републиканеца Боб Дол. Сега убедихте ли се, че живеем в сценарий? Някой се опитва да ни накара да живеем по книга. Някой се опитва да ни манипулира, но твърде несръчно. А ето как става това. Режисьорите използват три основни вида манипулации. Манипулация в цифри, манипулация в картинки, манипулация в символи и послания. Манипулация в цифри. Има ли разлика между 1000 и 1000? Очевидно. И когато казват, че 1000 протестират, това е манипулация. А какво означава, че 70% подкрепят протеста? Колко точно са тези хора? Сред кои групи е направено изследването? Това са манипулациите и внушенията с цифри, които социолозите умело правят, а медиите използват. Манипулация в картинки. Вижте тази снимка. Има много протестиращи, нали? Но нека погледнем по-внимателно в жълтите кръгчета. Какво се оказва? Че една и съща група хора е повторена няколко пъти с помощта на Photoshop, за да изглеждат повече. А колко ракети виждате тук? Със сигурност повече, отколкото са наистина. Просто фотошопът отново е помогнал. С подобни техники, десетките протестиращи по жълтите павета в София се превръщат в стотици, а понякога в хиляди. Зависи от каква гледна точка ще бъдат снимани, а понякога просто снимката се обработва, за да изглеждат много. Ако изрежем тази снимка отляво, изглежда, че войник убива пленник. Ако я изрежем отдясно, че друг му дава вода. А истината е някъде по средата. Единият войник пази пленника да не избяга, а другият му подава да пие вода. А щом това се случва с снимките, какви ли чудеса може да прави камерата? Отговорът е всякакви. Ето ви пример от софийските протести. Гледайте внимателно. Това, което виждате по телевизията, е само това, което искат да ви покажат. Така, многохилядният протест всъщност е група от 50 човека, а гледната точка на камерата си е направо фокуснически трик. Медийните и пиарите на протестиращите на партиите направиха една много успешна симбиоза и внушиха, че в България всичко живо протестира. И понеже не можеха да покажат общи планове, на които да се виждат много хора, те измислиха друга схема – социологическите изследвания. На улицата излизат 200 души, но те ви казват, че според тези, което си социологическо изследване, 75% от хората одобряват протести и не одобряват правителството, което е абсолютно изкривяване на истината. Само до преди 10 години щях да кажа, че се подават. Сега обаче смятам, че ситуацията е малко по-различна. Разбира се, манипулации има и винаги има опити за такива, но в момента има много различни варианти и възможности за информиране на хората. Тоест, мисля, че манипулациите вече не са възможни по масовия начин, който преди, което не отменя факта, че хората са склонни да вярват на доста медийни клишета и да размишляват чрез тях. Според мен медиите ще останат много изненадани, ако разберат, че българина въобще не му пука за тях. Лично аз нямам телевизор вече от 5 години. Манипулация в символи и послания. Кой ви каза, че има разлика между червените бабички и бабите реститутки? Кой дели страната на столица и провинция? Кой излага умните и красивите, че юмрукът е демократичен символ? Всъщност става дума за графичен знак, щедро използван от леви анархисти, комунисти, социалисти. Това е символът на сръбското движение Отпор, на грузинската Кмара, движение 6 април в Египет, революционни движения в Венецуела, Иран, Ливан, Палестина.
Това е знакът и на Хизбула. Та къде остана борбата за демокрация? Кой я води и от чие име? Абе, голяма каша стана. Но една лъжа, повторена 100 пъти, се превръща в истина. Затова е време да се запитаме, кой има сметка да лъже и манипулира хората. Да подменя истината с медийни трикове. Това са важните въпроси. Ако не можем да си отговорим на тях, има ли значение кой предложи Пеевски? А не е ли по-важно да разберем кой създаде Пеевски? Отговорът е лесен. Същият, който сега иска да го унищожи. Сюжет сякаш излязъл от гръцките митове и легенди. Но нямаме време повече да живеем в сюжети. Реалността е друга и ни очаква. Да отворим очи и да я видим. Технологията на площада. Късно вечерта на 21 ноември на Европейския площад в Киев започва митинг в знак на протест срещу отказа на украинското правителство да подпише споразумението за асоциация с Европейския съюз. Представителите на опозицията и особено живеещият в Германия Виталий Кличко споделя с народа своите впечатления за живота в Европа. Аз съм украинец, прекарал достатъчно дълго време в чужбина. Опозицията обявява митингите в центъра на Киев за безсрочни. Украйна в Европа. Отначало мероприятието има мирен характер. Хората пеят и танцуват, но веселието на площада не продължава дълго. Скоро започват първите сблъсъци с ОМОН. После се развиват събития, които по никакъв начин не се вписват в идеята за мирни протести. Кой финансира Евромайдана? САЩ и Европейския съюз ще поддържат и вече поддържат всякакви народни вълнения. Кой всъщност подготвя бойни отряди за превземането на сградите? Кои сте? От коя организация? Не знам. Какво правят на площада? Днес ние дойдохме от Вилнюс. Политици от Литва и Полша. Те искат да установят контрол над украинската икономика. И ще отговаря ли украинската опозиция за събитията, които организира в Киев? Митовете за евроинтеграцията и реалната действителност. Как са се подготвили масовите безредици в Украйна? До какво ще доведат и кому са изгодни? Технологията на площада днес в нашата програма. Отначало митингите в Киев са наистина мирни. Официалните власти говорят за 15 000 участници. Опозицията по правило умножава този брой поне двойно и продължава да свиква хората на Евромайдан. Всеки ден в Киев се присъединяват все повече радикално настроени млади хора. На 24 ноември протестиращите се опитват да щурмуват сградата на Украинския министерски съвет. Милицията успява да отблъсне тълпата, но от този момент сблъсъците стават все по-чести. Лидерите на опозицията призовават протестиращите да не си тръгват, докато не бъдат изпълнени всичките им искания. На следващия ден, редом с украинската опозиция, на трибуната на площада излиза чуждестранен политик, председателката на Литвийския парламент Лорета Граужинене. Абсурдно събитие. По същността си това е вмешателство във вътрешните работи на чужда държава. Днес ние пристигнахме от Вилнюс. Председателката не знае украински език. Пред многохилядната тълпа и се налага да говори на руски език. Аз като ръководител на парламента на Литва, страната, която председателствува в Евросъюза, представлявам народа на Украйна. Представители на Литвийския парламент да говорят на антиправителствен митинг с призиви за встъпване в Европа и поддържайки антиправителствени лозунги. Това вече не е само вмешателство във вътрешните работи, а е открита чуждестранна организация на антиправителствен преврат. Има много чужденци сред протестиращите. Ето посланника на кралство Нидерландия Кейс Кломпенхауер. По думите му, просто е минавал случайно оттам и е решил да погледне как са нещата. Решението относно споразумението за асоциация, разбира се, бе разочароващо. Но както знаете, вратите остават отворени. Готови сме да продължим преговорите и най-решително осъждаме всякакво насилие над хората. А този човек е американец. Представя ни се като обикновен учител от щата Флорида. В света има баланс, който трябва да се спазва. Ако Украйна встъпи в Евросъюза, това ще бъде един вид равновесие. Трябва да има баланс, сега няма такъв. Русия ще претърпи поражение. Отношението ми към Русия е много отрицателно. Украйна, стани!
Протестиращите разпъват палатки, импровизират печки от казани с дърва и започват да събират топли дрехи и храна. Ректорите на някои вузове предприемат безпрецедентно действие. Пускат студентите от занятия, за да могат да стоят на площада. В петък вечерта властта решава да предприеме активни действия и Евромайданът бива разгонен от бойците на Беркут. Тогава идват и първите съобщения, че към столицата прииждат радикално настроени млади хора, въоръжени с железа и бухалки. На 1 декември, денят на парламента, тази информация е потвърдена. Тогда же появились первые сообщения о том, что в столицу стягиваются радикально настроенные молодые люди, вооруженные арматурой и палками. 1 декабря, в День народного речи, эта информация нашла свое подтверждение. Революция. Докато танцуваха, беше добре. Нека танцуват. Но трябва вече сериозно да се подходи към този въпрос. В неделя от 12 часа се събират хиляди демонстранти и тръгват от парка Шевченко в посока към площад Независимост. А тези са именно онези радикално настроени улични бойци. Китките и лактите са умотани с бинтове. В ръцете си държат бухалки, железа и сопи. Някои дори са си приготвили и противогази. Ръководи ги ето този бригадир с бялото яке. В отрядите цари желязна дисциплина. Около 16 часа радикалната младеж започва да се разпорежда на площада. В същото време група активисти, въоръжени с чукове и железни пръти, атакуват градската община. Охраната на сградата решава да не се съпротивлява. Коя сте вие? Какво става тук? Парламентът на Украйна не е легитимен. До президентството протестиращите с маски се сбиват с бойците от Беркут и с бойците от вътрешните войски. За да сдържат натиска, правоохранителите са принудени да използват сълзотворен газ. На улица Банкова, която е преградена от милиционерски автобуси, участниците в митинга докарват тежка опозиционна техника. Появата на булдозера за повечето протестиращи е неочаквана. Едно момиче се опитва да се противопостави, но безуспешно. Радикалните отряди са управлявани от шепа хора. Ето как един от тях дава команда на другарите си да настъпват. Съратниците му мигновено реагират на призива му. От този момент събитията започват да се развиват стремително. По бойците на ОМОН се хвърлят димки, пръчки и камъни. На кадрите, заснети от нашия снимачен екип от балкон на улица Банкова, както и от епицентъра на навалицата, се вижда, че най-активно се държат именно хората с противогазите и с маските. Като единен отбор, те ту настъпват в ръкопашен бой срещу вътрешните войски, то започват да ги замерват с камъни и коктейли Молотов. Скоро на всички стана ясно, че събитията на улица Банкова са добре планирани акции, чиято единствена цел е да провокират полицията и Беркут, да предприемат ответни действия и да се пролее кръвта на мирните участници в протеста. Става възможно да се отблъснат протестиращите 2 часа след началото на побоищата. На улица Банкова започва истинско сражение. Не се поддават на паника само тези, които предизвикаха безредиците. Десетки получават сериозни наранявания. Вървях, паднах. Като се събудихте, гипс, промийте му лицето и очите. Издухайте се. Екипите на бърза помощ не успяват да оказват помощ на ранените. Има отломки по него, не бива да се отваря веднага, ще потече. 20 метра нататък лежи един човек. Идете да го вземете. Какво стана с крака ти? Под мен се взриви граната. След като Беркут отблъсква радикалите и слага метални огради, няма вече нито един сблъсък на улица Банкова. Младежите с маски едновременно като по команда изоставят бойното поле и тръгват към площада. Слава на Украйна! На спешно свикана пресконференция лидерите на опозицията заявяват, че няма нищо общо с щурма на сградата и с безредиците в центъра на Киев. По думите им за всичко са виновни някакви таинствени провокатори. Някой докара голям булдозер. Бяха около 50 младежи с черни маски. Лидерите на опозицията обвиняват за провокациите правителството. Скоро става ясно, че е възможно бойните отряди да са доведени на улица Банкова от украинския националист Дмитрий Корчински. Той също е забелязан в тълпата. След безредиците на 6 май на площад Болотная в Москва, руските опозиционери също обвиняваха в провокация руските власти. Чак по време на разследването се изясни, че нападателите на ОМОН в Москва са били най-радикалните активисти и помощници на депутати от опозицията. Предварително знаели за готвещите се безредици и опити да се превземе Кремъл. Случилото се на улица Банкова в Киев също е част от някакъв план. Подготовката на участниците в безредиците
трагедията в Украйна най-вероятно е започнала дълго преди събитията на площада. Това са кадри от семинара на американския проект TechCom, създаден по инициатива на Държавния департамент на САЩ. Официално заявената цел на тренингите е използването на най-новите технологии за развитие на гражданското общество. На дело обаче целите на семинара съвсем не са толкова мирни. На тези мероприятия учат хората как да свикват привърженици в социалните мрежи, да създават провокации и съпротива срещу милицията. Всичко това вече са го правили в Либия, в Египет, в Тунис, в Сирия. Отчитат плюсовете и минусите, противоречията, грешките. Мероприятието е удостоено с присъствието на посланника на САЩ в Украйна Джон Тефт. Един от водещите тези тренинги е американският политтехнолог Алекс Рос, активен участник в предизборната кампания на президента Обама. Чужди инструктори по проекта TechComp провеждат в Украйна 5 такива семинара. Последният само седмица преди безредиците на площада. Най-неприятното е, че последното мероприятие на една обществена неправителствена организация, която уж няма нищо общо с САЩ и с Държавния департамент, освен че е финансирано от тях, дори се провежда в самото посолство на САЩ в Украйна. Подготвени са около 300 души и днес те вече започват да провеждат същите семинари по райони. И всичките тези хора бяха на Евромайдана. Те присъстват, те нажежават обстановката чрез интернет, чрез телевизията, чрез различни сайтове. Вербуват привърженици. Това е дейността, която развиват. Активно в политическия живот на страната участват местни граждански организации. Последните години в Украйна са създадени около 1000 такива организации, финансирани от Европейския съюз и САЩ. Около 10 000 сътрудници на тези организации освояват до $1 милиард на година, в някои периоди повече, в други по-малко. Това е цяла армия от хора. Призивите да се отиде на митинг се появиха в социалните мрежи едновременно и навсякъде фигурираше едно и също название – Евромайдан. Евромайдан Харков, Евромайдан Донецк, Евромайдан Лвов, Евромайдан Черновци, Евромайдан Чернигов и прочие. Всичко се случва в пълно съответствие с напътствията, които се отработват на семинарите, организирани от американците. Като начало появата на десетки така наречени евромайдани в големи областни центрове на Украйна бяха лансирани с помощта на западни неправителствени организации. Някои европейски политици не се ограничават с задочно участие в събитията в Украйна. На 1 декември на площада пристигат вице-президентът на Европарламента Яцек Протасевич, бившия глава на Европарламента Ежи Бузек, екс-премиерът на Полша и лидер на партията Закон и справедливост Ярослав Качински. Нашите два народа трябва да бъдат заедно, полският и украинският. Представете си в Полша да отидат някои наши длъжностни лица, например депутати, съветници на президента, заместници, и да се изказват там на площадите им. Какво би било? Как биха го оценили в Полша или в Германия, например? А те спокойно го правят без никакво притеснение. Гледайте още. Кой финансира Евромайдана? САЩ и Европейския съюз ще поддържат и вече поддържат всякакви народни вълнения. И кой всъщност подготвя бойни отряди за превземане на сгради? Кои сте? От коя организация? Не знам. Какво правят на площада политици от Литва и Полша? Те искат да установят контрол над украинската икономика. Ще отговаря ли украинската опозиция за безредиците в Киев? Митовете за европейската интеграция и реалната действителност? Как ще свършат масовите безредици в Украйна и кому са изгодни те? Технологията на площада. Те не искат нито власт, нито революция. Те просто много искат да отидат в Европа. Вече съм стар. Скоро ще стана на 50 години. Аз си мислех, че вече отдавна трябваше да пътуваме нормално в Европа. И да съм там с децата си и с внуците. Живях там 4 години. Договорът за евроинтеграция и встъпването в Европейския съюз са две абсолютно различни неща, но мнозина от тези, които излязоха на площада, не разбират изобщо разликата. Възниква същият онзи ефект, когато на дете сте обещали играчка, а после му кажете, не си написал домашното, за това няма играчка. Детето протестира. Част от украинското общество изразява своето недоволство от това, че му отнеха играчката. Евроинтеграцията. Този социално-психологически ефект е причината на този протест. В действителност, споразумения с Европейския съюз са подписали много страни, включително такива, които никога няма да влязат в Европа. Турция, Египет, Алжир, Мароко, Чили. Но в тях няма такива тежки изисквания.
изисквания, които напълно лишават Украйна от права. Членове на Европейският съюз предлагат куп задължения на Украйна, а правата й се ликвидират. Това е полуколониално предложение за Украйна. Сред привържениците на евроинтеграцията битува популярният мит, че споразумението за асоциация с Европа е икономически изгоден. Това съвсем не е така. Вдигане на данъците, вдигане на цените на електроенергията с 40%, на газта с 50%, т.е. огромно повишаване на тарифите, увеличаване на пенсионната възраст. В общи линии това е дива пазарна капиталистическа икономика, от която бедната Украйна ще изпадне в шок. Президентът на Украйна е готов да преговаря, но ръководството на Европейския съюз диктува своите условия и не отстъпва от тях. Янукович поиска 160 милиарда евро, за да може Украйна спокойно да подготви икономиката си за евроинтеграция, а те му предложиха в най-добрия случай 1 милиард евро. Това си е издевателство. Нека припомним, че Полша, която по много параметри прилича на Украйна, също поиска за европейския си старт 160 милиарда евро. И Брюксел осигури голяма част от тази сума. С Украйна обаче ситуацията е коренно различна. Приказките, че Европейския съюз ще отвори пазарите си за украински стоки и така ще се стимулира ръст на икономиката, е чиста пропаганда и мит. И в Европа прекрасно го знаят. Кои държави, встъпили в Европейския съюз, реално встъпили, а не наушким, успяха да конкурират своите икономики с водещите икономики в Европейския съюз. Да вземем България, Латвия, Литва. Нали влязоха в Европейския съюз? Разцъфтяха ли икономиките им? Станаха ли силни като германската, например? Стана ли така? Не. Вижте какво стана с Гърция. България, Латвия и Литва след встъпването си в Европейския съюз на практика напълно унищожиха собствената си промишленост. В Гърция нивото на безработица е критично, особено сред младежта над 60%. Готови ли са протестиращите студенти за такъв обрат на нещата? Европейския съюз въвежда квоти за украинските стоки. Без квоти Украйна може да изнася два вида стоки, или такива, каквито Украйна не произвежда, като банани, космически кораби, обикновени кораби, танкери. Нищо от това Украйна не произвежда, или продукция, която екологично е абсолютно неизгодна. Европа, след като сключи споразумението с Украйна, ще получи нов пазар за своите стоки. Интересите на Европейския съюз са разбираеми, но защо украинският протест официално се поддържа и негласно се спонсорира от САЩ? И защо пращат на площада свои делегати най-близките европейски съюзници на САЩ – Литва и Полша? Не Франция, не Германия, нито Италия. Те сякаш стоят отстрани и гледат. От една страна те искат споразумението, от друга страна не искат да развалят отношенията си с Русия. А кой най-много се пени? Прибалтийците и поляците. Тоест, има сериозни подозрения, че мнозина на Запад действат в контекста на изказванията на Бжежински, който още е жив и не престава да бръщолеви, че най-важното е да откъснем Украйна от Русия и тогава с Русия ще бъде свършено. Имам усещането, че се действа точно по тази линия, а всички приказки за свободна търговска зона и прочие са приказки за прикритие. В случай, че Украйна подпише споразумението с Европейския съюз, Русия ще бъде принудена да сложи мита за украинските стоки. Сегашната киевска власт разбира последиците от такова решение и не е готова за икономически разрив с Русия. За САЩ сега е изгодно поведението на Янукович и промяната във външнополитическия курс на Украйна да доведат до революция. Затова Европейският съюз и САЩ ще вече поддържат всякакви народни вълнения. Литва и Полша, обслужвайки геополитическите интереси на САЩ и настоявайки за подписването на споразумението между Украйна и Европейския съюз, преследват и свои напълно очевидни цели. Този договор е изгоден преди всичко за поляците. Именно поляците се явяват главните му защитници. За Полша смисълът се състои в това, че полският елит мечтае да застане на едно равнище с Франция и Германия вътре в Европейския съюз. Те искат да установят контрол над украинската територия. Искат по-голям икономически контрол, да контролират украинската икономика. Те искат да получат някаква важна роля в Европейския съюз. Тоест, Полша иска да се върне към онова, което беше преди 400 години, към полско-литовската държава, когато Украйна беше полска колония. При това и Евросъюзът и САЩ декларират добрите си намерения и същото повтарят многочислените представители на украинската опозиция. От европейца Кличко до радикалните националисти от Уна Унсо. Най-голямата опасност за Украйна е децентрализацията на страната. Не знам дали
това може да се нарече революция. Имаше няколко революции в Украйна в последните години. Гражданите и опозиционерите се наядоха до насита с тези процеси. Винаги ти се иска нещо друго, нещо по-голямо. Затова децентрализацията на властта и децентрализацията на страната могат да доведат до разделяне не на Запад и Изток, а като минимум при такова трагично развитие Украйна може да се разпадне на 4 части. Това е най-вероятният сценарий. Броят на пострадалите по време на киевските безредици вече се изчислява на стотици и продължава да нараства. Опозицията иска гражданска война днес. Опозицията се бори за интересите на Запада. Опитва се да удовлетвори собствените си политически амбиции и продължава да прави всичко възможно за изостряне на протеста. Опозиционните лидери прекрасно разбират, че ситуацията излиза извън контрол и че именно на тях ще им се наложи да отговарят не само за вече случилото се по улиците на Киев, а и за всички предстоящи събития, независимо от това как ще се развият събитията. Уважаеми зрители, мисля, че всичко, което видяхме, беше достатъчно, беше ясно, беше категорично. Едва ли бих могъл да добавя нещо повече. Въпреки това обаче, аз преди да ви включа, сега ще изпишете телефоните и ще можете да се включите в зрителския форум, все пак ще добавя още нещо. Специално по отношение на Украйна има един нов вектор, защото се развива една нова геополитическа ситуация, която естествено официозните медии по никакъв начин не репликират, не съобщават дори. Остава си тайно и скрито, а то нито е малко, нито е незначително. В Украйна има още един играч. Освен Запада и Русия, там вече е Китай. И както някои сайтове, където новината излезе, написаха, докато Запада и Русия се бият, така да се каже, Китай просто изкупува Украйна. Това изкупуване се изразява не в 1 или 2 милиарда евро, каквото е единственото обещание на Евросъюза, което просто е смехотворно за една страна, голяма като Украйна и състоянието, в което е в Украйна. Вече инвестицията китайската, подписана съответно в миналия месец в Китай от шефа на полското правителство, на украинското правителство, извинете ме, се изразява почти в 20 милиарда долара. Тези 20 милиарда долара са в най-различни сфери, включително селско стопанство, включително изграждането на едно чудовищно, огромно пристанище на Крим, което ще може да приема абсолютно всякакви кораби, с всякакво газене, с съответни терминали за насипни товари, за горива и прочее, контейнеровози и така нататък. Но, тук възниква въпросът. А дали аджеба двама се карат, трети печели? Дали в играта не е настъпил съвсем друг обрат? А именно, континенталните сили срещу атлантическата сила. Атлантическата сила, знаете, това е Америка, задокеанската страна, с съучастието на Англия, т.е. англосаксонските сили в света. Континенталните сили в този случай са Русия и Китай. Нещо повече, забелязахте, беше отбелязан факта, което го виждате и в всекидневните информации, че Германия се въздържа от особено ярки прояви в полза на Евромайдан, така наречени. Дали не са двете континентални сили заедно в тази игра? А лично моето мнение, ако питате, е, че те са заедно. Защото в този момент, и не само в този момент, а от доста време, независимо, че всяка една от силите, и Русия, и Китай, си има свои собствени
изключително важни интереси, които в никакъв случай не се припокриват постоянно, те като цяло имат един общ интерес, имат общ враг и общия интерес се казва континентални сили, защото те изразяват интересите на континента, Евразия, срещу задокеанските морските сили, т.е. срещу САЩ. И според мен тълкованията официалните, които се правят, че двама се карат, трети печели, отново са абсолютна измама, манипулация, една чиста пропаганда. Просто геополитическия анализ набива на очи факта, че Китай тихичко, както го прави и до сега, знаете, от едно известно време има офанзива на континента срещу задокеанските, красноречивата страна, страната, която вдига шум, страната, която е шумна в геополитическото си поведение, е Русия. Китай подпомага действията на Русия. Китай по принцип във всички големи световни инициативи е с Русия, но той го прави тихичко и го прави по своя силен начин на този етап поне. На този етап поне силният начин на Китай са парите. И докато руснаците раздават политически дефиниции, правят предупреждения, провеждат активна икономическа, включително политика и така нататък, и това го правят шумно и явно, китайците тихо, мирно и кротко наляха в този изключително важен момент за Украйна, наляха там 20 милиарда долара. Какво ще е развитието от тук нататък? Оставям на вас да прецените. Телефоните са изписани. Искам да ви чуя в ефир. Ало, слушам ви. Добър вечер, Иван Симеонов Слободен от София. Здравейте, господин Симеонов. Не знам защо никой не казва, господин Фартунов, за нещо много важно и величаво. Че в тази годишните протести моралните победители са редовите полицаи и техните началници. Това беше някакъв нов феномен. Няма друга полиция по света, която да прояви такова волско търпение, каквато прояви нашата полиция. Да му се навре там една младежка с неприятна мутра, направо в полицай да му би един дразещ тъпан и полицай да седи като статия, това никъде го няма. Както виждат, скъсват ги от бой. А най-гнусното беше накрая, когато равнобудните агенти, дет, както ги вика професор Драгомир Драганов, почнаха да ги прегръщат с ръце с червена боя. С една дума, ела вълчо, удари ме по главата да ми потече кръв. Това трябва да се каже много ясно. Освен това, аз няма да се изборя да повтарям, че тази година, изобщо последните години, водейки от моите интелектуални и духовни интереси, аз отидох на свободни беседи, вход свободен, тук в София, при научно-техническата интелигенция, художествената интелигенция и църковната интелигенция. Сложих пръст в тяхната рана. Оттам бликна отвратителна гной. Гнойта на конформизъм, и преди всичко авторитаризъм също, и преди всичко на безкрайно закъснял антикомунизъм, придружен с една черна, неблагодарна русофобия. Типичен пример един професор Пламен Цветков от Нов Български университет, чиято коса е вечно мазна и той с такова удоволствие обяснява как... Господин Симеонов, не се повтаряйте, това в едно от предишните предавания го говорихте. Нищо, това трябва да се чуе пак. Добре, благодаря ви за това включване. Ало, слушам ви. Ало, добър вечер, господин Фартунов. Добър вечер. Искам да кажа нещо във връзка с темата, която сте поставили тази вечер, изключително интересна. И аз подкрепям вашата теза, която вие казахте след излъчването на двата репортажи и филма, нали всъщност. И аз мисля, че атлантическите сили за създаваният хаос, който те създават с всички тези 12 с нещата, които се описаха във филма, те по този начин се наместят вътре в тази игра. И всъщност се чуда колко ли пари всъщност отиват на вятъра и всъщност те отиват ли на вятъра за тези консервни революции, както аз ги наричам. И ми е чудно всъщност дали тази революция, която стана в България,
е успех или е провал. Аз мисля, че всъщност тя е успех, но за тези, които създават хаоса. Поради причината, че тук имаме друг фактор, който е фактора Турция и някакси според мен наличието на ДПС в българското политическо пространство не дава тази огромна възможност за някакви такива сблъсъци, каквито са в Украйна. Защото там имаме поляризация на две страни. Европейската и евроатлантическата, разбира се, и чисто руската страна, която все пак има огромно икономическо влияние в Украйна. И аз си мисля, Тя не е само икономическо влияние. На практика трябва да сме наясно, че почти половината население на Украйна са руснаци или много силно руско говорящи, нека така да го кажем. 47-8%, ако ме не лъже паметта. И това също е една много голяма цифра. И тук вече се включват другите приеми, които са чисто медийните манипулации, пиар акциите и всичките тези медийни технологии, както се изразиха във филма. И всъщност тази генерация на цялата тази събитийност е просто точно както във филма да разлаем кучетата. И точно в това е иронията, господин Фартунов, разбирате ли? Да. Че те ни показват как го правят, разбирате ли? Но ние го ловим това нещо като рибки, на кукичка се хващаме и го изпълняваме това нещо. И най-големият въпрос, който аз се чуда всъщност, е как хората, считайки себе си за интелигентни хора, с собствено съзнание, с смисъл, с свободен дух, така да го наречем в едно демократично общество, в един момент се превръщат в просто обществен някакъв капитал на манипулацията. Ето, това е според мен най-големият абсурд. И се надявам на мисълта, че ние нямаме свободно мислене, господин Фартунов, а сме чисто култивирани и някакси на много високо ниво ние действаме като на играта. Разбирате ли? Като зомбита. Това е думата точната. Зомбирани сме вече. Това е проблема. Абсолютно зомбиран. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Ало, слушам ви. Ало, добър вечер, господин Фартунов. Добър вечер. Благодаря за чудесното предаване, което направихте. Също искам да ви помоля, ако може да обясните на зрителите, кой стои всъщност за тия всички хаоси и циркове в световен мащаб. Именно държавата, която вечно се бори с Бога, това е Израел. И те наречените ционисти, които дирижират всъщност и двете страни на монетата, както изтока, така и запада. И не знам дали сте чували за протоколите на сионските мъдреци, но смятам, че това е един така много показателен не само текст, ами изобщо обясняващо на практика какво... Вижте, не е нужно да говорим за протоколите, защото те са подставени под много остро съмнение, че са фалшификат. Даже повечето автори се съгласяват, че са фалшификат, което обаче не променя същността и целите на ционизма. За това сме говорили много пъти. Напълно съм съгласен с вас. Точно така, да, но става дума тук за това, че... Ало? Да, слушам ви. Става дума за това, че всъщност трябва да разнищим кой ги обявява за фалшификат. Разбирате ли, че те самите дирижират... Да, има го и това съмнение, но трябва да ви кажа, че аз съм чел така няколко автора, на които имам достатъчно доверие, които вадят аргументи, които доказват, че най-вероятно става дума наистина за фалшификат. Има и исторически сведения за това. Няма значение. Аз ви казах, същественото не е дали има такива документи или не. Същественото е доколко ционизма участва в цялата тая световна доктрина на американците и дали тя всъщност е точно американска, за създаване на зони на управляемия хаос. И всъщност това, което показваме в момента, е точно част от тази зона за управляемия хаос, която стъпи на Балканите, стъпи и в Украйна. Това го говорихме в предишните предавания. Благодаря ви за включването. Ало, слушам ви. Ало? Да? Добър вечер, господин Фартунов. Станимир Гелемачев от Ивайловград. Ами за събитията в Украйна, вижте какво ще ви кажа. Както в България, така и в много страни от бившия соцлагер, всички тези революции бяха финансирани отвън и от Сорос. Да не забравяме как беше свалено правителството на Жан Виденов. Да не забравяме единствения от всички министър-председатели, той се противопостави на посредниците с доставките на газ от Русия. Така че, нека украинския народ, аз мисля, че те сега са в една такава, как да ви кажа, в една фантазия, че очакват едва ли не поток от пари от Европейския съюз, но нищо подобно. Снощи гледах по руската телевизия изявлението на украинския президент, където той каза какво очаква украинския народ. Така че, мисля, че не само в Украйна, те ще се опитат хората на Сорос
и на Америка и в други държави от бившия соцлагер да създадат такива революции. Просто те искат да ослабят влиянието на Русия в Черноморския регион. Благодаря за вниманието. Благодаря ви аз. Ало, слушам ви. Добър вечер, господин Фъртунов. Добър вечер. Радвам се за предаването и ви приветствам. Обаждам се от Североизточна България, град Търговище. Здравейте. Радвам се изключително много на всички ваши предавания. Какво искам да кажа в заключение? Русия и Китай са в отлични взаимоотношения помежду си. И поради простата причина, както и вие изтъкнахте, че 50% от населението на територия Украина са руснаци, Русия ще, като котка на лед, ще прави всичко възможно, но по пътя на логиката не трябва да отстъпва. И никога не се е предавала Русия, и Америка ще стои, и Турция ще стои, и всички останали на заден план. А що се касае за всички чужденци, прибиваващи в този етап, в този момент, от страна на Европейския съюз, някои страни членки, като имам предвид Латва, Литва и Полша, те нямат право да се намесват във вътрешните работи на дадена страна, във вътрешния суверенитет. Смело в борбата и само напред. Никакво влизане на Украина не заслужава, колкото и Турция заслужава. Руския бутуш и руския юмрук трябва да влезе в българска територия и ще предпочита руски бутуш да бъде в България, но не и турски чипик. Това е. Това не. Аз с това не мога да се съглася. Не искам бутуши, не искам чипици. Искам България да си влезе българина. Защото българина вече излезе от България и май го няма тук. И въобще изобщо на тема въобще дали и какво трябва да стане в Украйна, това е една отделна тема. Тая тема ние ще я разискваме, включително ще разискваме скоро, може би ще ги обединя в едно предаване, тема и за Полша. Защото ние си говорим, медиите грачат някакви работи, но ние реално не знаем какво точно става в Полша. Ние имаме някакви представи, от общи приказки, от тук, от там, някакви клишета и щампи, но нещата не стоят дип така и ще е много интересно да надникнем какво става в Полша. И когато видим какво става в Полша, ще разберем защо действително в момента Полша е оператор номер 1 за въвеждането на пояса на управляемия хаос в Украйна. Ало, слушам ви. Ало, добър вечер. Добър вечер. Извинявайте за безпокойството, гражданин Фъртунов, но според мен овцата и вълкът различно разбират думата свобода. В това е точността на разногласията, господстващи в човешкото общество. А според мен пак в съвременния свят хората са разделени на 3 класи. Горе са управляващите аферисти, в средата са окрутените търговци, а долу народът, който страда, който някой ден прекрасен ще глътне цяло това богаташко общество. И мъка ми е за тях, аз се чудя къде ще избегат, може би на друга планета, на Марс, на Сатурн. Богаташите за тях няма да има място по Земята, защото те сега ни лъжат, сега както вие сте в Украйна. Вие слушате радиото BBC Лондон и Свободна Европа. Ако искате, ще кажем, ако има инхерция на мира на късите вълни и ще чуете какви неща говорят в Украйна и как мътът може да са тези украинци. Толкова глупо, толкова чудо. Също само, че се повтарят от 2000 година в България. И ние мислехме, че като дадат тези за Запад. И ние с надатели ги чакаме. И в един момент те ще дадат и ние ще станем царски, ще живееме. Тези, които работят, ще взимат много пари, а тези, които са националистите, ще умрат прави. А то какво стана? Откакто обществото, най-големите буклуци станаха на повърхността. А пък тези, които бяха истинските, работливите, те пропаднаха. Ето, и до ден днешен България изчезва. Точно това става и с Украйна. Търговия. Всичко това, всичко хубаво. Извинявайте да разкажа. Благодаря ви. Темата, аз мислех да я разискам, но просто много късно ми беше времето. Имах нужда от 10 на минути за един такъв коментар. За съжаление, предаването днес е по-късно и няма да имам време. Проблема, уважаеми зрители, е с една сравнително малка част от обществото. Ние сега ни е смешно, като гледаме украинците. Мнозина от вас казват, той е глупав народ. Ами той е същия народ, толкова глупав, колкото е и българския народ. Защото ние вече минахме през това, не че стигнахме някъде, пак сме си на същото място, 24 години се загубиха, но пълно, при това като сме на същото място, сме на етажи и етажи по-долу, даже не сме на партера, ами сме някъде в подземните етажи. Но това, разбира се, е друга работа.
Въпросът е, че има една малка част от обществото. Като казвам малка, разбирайте ме примерно 20-30%. Не повече. Не повече. Но за съжаление това е сравнително активна част на обществото. Това е една част на обществото, която е сравнително образована. Една част на обществото, която се мисли за образована. Една част на обществото, която се мисли за културна. Една част на обществото, която е готова да възприеме абсолютно всяка мода в социален план, в икономически, в финансов, в абсолютно във всичко. И тази част на обществото в България беше използвана от същите тези кукловоди, за да управлява и направлява процесите. Тя е същата. Това са петоколонниците. Аз затова винаги съм ви казал, че нашите петоколонници са страшни. Защо са страшни? Защото това не е една шепа хора, нали, които да ги елиминираш по някакъв начин. Това е един значим процент от обществото. Тези хора, например, са в основата на това, което се случи миналата седмица и което е много по-потресаващо. Аз трябваше да направя за него предаване, но реших крайна сметка, че просто съм уморен от тая тема. Отново не промениха закона за тютюнопушенето. Отново сме подложени половината българи, които пушат реално, на унижаване, на отнемане на човешките права. Отново е погазена Всеобщата харта за правата на човека. Отново са погазени основни конституционни права, които ние всички имаме, включително и пушачите. И в крайна сметка вие виждате как във всяко нещо, ето включително и в това, за което гледахме сега в тези два филма за България и за Украйна. Включително и с този закон, който не се промени. Насъскват едни срещу други българите, украинците, чехите, всичко наред. Просто целта е разделяй и владей. Но тази част, за която ви говоря, тези петоколонници, тези глупави нещастници, които седят напъчени, изпъчени и ме обясняват, нали, от телевизионни екрани, по интернет и прочие, нали, как това било вредно за здравето, това било така, трябвало да стане иначе. Какво става? Ще се фашизираме ли? И аз го питам този надъхан, стерилен нещастник, който не пуши, вероятно не пие и така нататък, нали? Кой е той, че да ми каже на мене какво ще правя аз с живота си? Аз съм готов един такъв нещастник да го докарам в това студио, веднага щом се обади, да седнем и да си говорим пред вас 75 минути и да видим дали той като не пуши е по-умен от мене. Да заповяда. Извинете ме за това, че демонстрирам някакво самочувствие. Един последен зрител за една последна минутка. Слушам ви. Ало? Да. Благодаря. Да, здравейте. Здравейте. Казвам се Кирил Кирков. Искам да ви кажа нещо много накратко, което е липсващото звено на така наречения елит, но реален елит на българския народ. Хората, които са будни и знаят какво става, защото благодарение на вашето предаване разбрах, че има такива хора. Не мога да разбера защо ние винаги стигаме до едно ниво, говорим за олигарси, за монополи, за хората, които контролират всичко това, но ние забравяме, че всъщност ние говорим за масони. За хора, които имат неограничена власт и ние никога не стигаме до отговора откъде те имат тази власт, как те се здобиха с нея. Искам да ви кажа някои неща много накратко, които няма да, вероятно не може да ги чуете от друго, не защото аз съм по-умен, но защото много години дълбая и ги разбрах. В корена на тази война, световна, която в момента се разиграва в целия свят и в Америка протестират, не е само в България, не е само в Европа, в целия свят, във всички страни. Това е защото ние сме част от една духовна война. Войната в начало е духовна и само искам да ви обърна внимание. Обърнете внимание, че тези хора участват в религиозни богослужения. Те са религиозни личности и според тяхните собствени изповеди и те приемат тяхната власт от дявола. Затова не се очудвайте, че много хора, които ги разследват и изследват, твърдят, че те са много по-умни от нас, защото те са. Не защото са, но защото онзи, който ги въоръжава, е господаря на този свят. И ако ние сме откровени, имам ли още половин минута? Половин минута, не повече. Така, последното, което искам да кажа е, че от много години изследвам Библията
не принадлежа към някоя религиозна институция или организация, но изследвам Библията безпристрастно. И ви уверявам, в нея всичко това, което днес се случва, е записано с големи детайли. То е скрито от църквите, то е скрито от християните, от ортодоксалните, от световните християни, но то е открито за уния, които четат в нея и я отварят и търсят истината. Благодаря ви за търпение. Благодаря ви и аз. Бяхте стегнат в израза и казахте изключително интересни неща, върху които ще говорим в някои от следващите предавания. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Почти нищо не можахме да си кажем и зрителското време беше поограничено. Виждате как се прехвърля временцето и предаването свършва. С това се разделяме до другата неделя от 18:15. Надявам се да започнем и да можем да си кажем много повече неща. Желая ви една весела предколедна седмица. Желая ви успехи във всичко. Желая ви и следващата година, тези от вас, които по една или друга причина няма да се видим до края на годината, една щастлива следваща нова година. Дай Боже на всички нас и на България. Благодаря ви за това участие. Благодаря и че ме изтърпяхте цели 70 минути. Всичко добро ви желая и лека седмица.